Маги, готова ли да покажем елхата? Айде, Маги. Така, какво да ви обяснявам сега за елхата? Бях си харесала снимки в Pinterest. Долу-горе знаех, че искам да е в такъв стил, искам да е изчистена, акцента да е червено. Отначало си мислех вместо сребърните топки да са златни. Обаче като отидохме в Джамбо и Марио ме разобеди и ми каза сребърни. Двамата избирахме топките и избрахме тази елха. Защото двамата сме искали винаги такава с снежен ефект. Аз избрах тези червени пъпчици, които виждате. Може би не виждате. Добре, че ги виждате. Покажи отдолу. Отдолу, да, отдолу също има пъпчици и сме сложили такова като поличка. Ето го Мечо. И отгоре вместо звездичка сме сложили панделка. Това беше отново избор на Марио, така че Марио, браво, много добре. Много добре. И това е. И лампичките са бели, не са цветни. Много важно. Много важно. Не обичам цветни лампички. Да. Стефче написан топелка.